Добър вечер. Гледате новините на телевизия Черно море. Аз съм Елена Кирова. Имоти на търг за по 400 до 600 лева на квадратен метър продава НАП по южното ни Черноморие. Мярката е предприета към собственици, които не са погасили задълженията си към републиканския бюджет. Ако на първия търг не се явят купувачи, цените ще паднат на 75% от първоначално обявените. Недвижими имоти по Южното Черноморие на изключително атрактивни цени продава на търг Националната агенция за приходите в Бургас. Крайната мярка се прилага към длъжници, които не са предприели каквито и да е действия за погасяване на просрочени задължения към републиканския бюджет. Собствениците на 10 апартамента в Ахелой, курортите Слънчев бряг и Елените, Несебър и Свети власт ще се разделят с тях. Цените за квадратен метър са твърде ниски за свободния пазар. За квадратен метър варират между 400 до 600 лева, 42 квадрата апартамент е обявен на цена от 18 000 лева. След първия търг, на който не са се явили купувачи, цените падат на 75%. При трета тръжна процедура имотът може да се закупи на половин цена, това каза говорителят на НАП в Бургас Христо Узунов. Агенцията в Морския град е поставила под постоянно наблюдение близо 1300 фирми, всяка от които са задължения от над 50 000 лева. На същата тема, имотните сделки във Варна и Бургас отчитат спад за второто тримесечие на тази година, но пазарът е спокоен и очакванията за рецесия не са оправдани, твърдят специалисти. През второто тримесечие цените на жилищата се повишават с между 2 и 5% в различните градове България, показват данни на националната статистика. В Бургас цените на жилищата бележат лек спад от 0,5%. Пазарът на недвижими имоти в България е спокоен въпреки всички опасения за рецесия и не се случи очакваното отражение от година и половина, каза в ефира на Bloomberg Добромир Ганев, председател на Националното сдружение недвижими имоти. Намаляването на лихвите поддържа стабилния ръст на цените в рамките на разумното. Все още няма притеснение на имотния пазар от опасенията за рецесия и нова криза. Броят на имотните сделки във Варна отчита спад, но София показва значителен ръст от 6%, коментира Ганев. При новото строителство се наблюдава малко по-голяма предпазливост, което е добре за пазара. Инвеститорите са по-внимателни с стартирането на нови проекти, отбеляза той. Според Ганев, мерките на централните банки за намаляване на основните лихви водят до стимули и по-голяма инвестиционна активност, но спират процеса на спестяване. 60 ученици от Варненска област, разделени в 15 отбора, се включват във второто издание на състезание по медиация. Участвайки в надпреварата за извънсъдебно разрешаване на спорове, те се научават как да управляват конфликти и как да водят преговори. За втора поредна година във Варна се провежда единственото по рода си състезание по медиация за ученици. Организатори са от Камарата на медиаторите България и от Институт ИТЕРА. Участниците са 60, разделени в 15 отбора. Първите часове те преминаха през обучение, което цели да надгради основните им комуникативни умения, да ги запознае с техниките за извънсъдебно разрешаване на спорове и с начините за управление на конфликти и водене на преговори. Състезанието между ученическите отбори преминава в три тура. Първите два тура са между всички отбори, за да има възможност различни съдии да оценяват отборите. И след това на база на събраните оценки, трите най-добри отбора събрали най-много точки, ще се борят за призовите първо, второ и трето място с малко по-сложен казус, който ще има да разрешават. Част от децата се срещат за първи път с методите на медиацията, но други проявяват интерес отдавна и вече са преминали през базовото обучение. Научих техники за активно слушане, разбиране, научих техники как да говоря с хората, как да настройвам, да кажем, езика на тялото ми, така че да ги предразполагам, как да им говоря, така че да ги предразполагам и просто как да се държа с хората, така че аз да ги разбера и те да разберат мен. За мен медиацията е едно интелигентно и мирно разрешаване на конфликтите в днешно време и е нещо, което всеки човек трябва, нещо, от което всеки човек би трябвало да се възползва. Медиацията доста ми помогна с ежедневните конфликти в училище. Как, има ли някакви методи, които прилагаш, техники, които можеш да издадеш? Да, активното слушане и задаването на правилните въпроси. Тук съм главно, за да науча различни похвати, как да се справя с конфликти по-умело, да общувам с хората, както и да разбирам техните интереси и принципи, както и да изразявам моите по-добре.
Призьорите от състезанието ще бъдат обявени по време на официалното честване на дните на медиацията на 13 ноември. Движение, храна, богата на калци и пълноценен белтък, умерено излагане на слънце. Това са съветите на Регионалната здравна инспекция за това как да се предпазим от остеопороза. Утре отбелязваме Световния ден за борба с заболяването. По повод Световния ден за борба с остеопорозата, който се отбелязва на 20 октомври, Регионалната здравна инспекция във Варна дава съвети как да се предпазим от най-разпространеното костно заболяване. С времето костите на страдащите от остеопороза стават крехки, тънки и лесно чупливи. Болестта протича бавно в продължение на години и без някакви специфични симптоми. Впоследствие засегнатите от заболяването започват да чувстват болки в гърба, в областта между лопатките или в поясната област, които се засилват при физическо натоварване или при продължителен престой в право или седнало положение. За да се предпазим от остеопороза, РЗИ съветва храната, която консумираме, да бъде богата на калци и пълноценен белтък. Сред препоръките са още активното движение, приемането на хранителни добавки с витамин D и по възможност лицето, ръцете и раменете да се излагат на слънце за по 10-15 минути на ден. Българската народна банка пуска нова банкнота от 50 лева от началото на следващия месец. Тя ще е с супер защита и ще има допълнителен знак за незрящи. От 1 ноември Българската народна банка пуска в обращение втората банкнота от новата серия банкноти, която е с номинална стойност 50 лева. Общият дизайн и основните елементи на банкнотите от новата серия се запазват без съществени изменения. Промените са свързани с въвеждането на нови защитни елементи. Сред тях са допълнителен знак за незрящи граждани. Състои се от 4 дебели и 7 тънки линии, разположени по тъгъл на двете къси страни на банкнотата. Холограмна лента с оптични ефекти, редуващи се при промяна на ъгъла на наблюдение и изображения. Мастило с оптичен ефект, числото 50 е отпечатано с променещо цвета си мастило, с динамичен ефект пламък, което при промяна на ъгъла на наблюдение се променя от златисто към зелено. Сред отличителните знаци са още осигурителна нишка, вградена в хартията и частично излизаща от обратната страна, както и воден знак с висока резолюция, наблюдава се при поставяне на банкнотата срещу източник на светлина. Старите банкноти от 50 лева продължават да бъдат в обращение заедно с новите, съобщават от БНБ. Новините от света. Македонският премиер Зоран Заев няма намерение да подава оставка, но иска бързо провеждане на предсрочни парламентарни избори. Това съобщи самият той по време на извънредно обращение към нацията. Решението на Заев идва часове след блокирането от страна на Франция на започването на предприсъединителни преговори за членството на страната в Европейския съюз. Следват още новини от света. Стотици хиляди протестиращи се събраха в Барселона за обща стачка, парализирайки града. Протестите доведоха до принудително затваряне на прочутата базилика Саграда Фамилия на фона на подновените призиви за отделяне на Каталуния от Испания. Последната вълна на вълнения, предизвикана от тежките присъди на сепаратистки лидери по-рано тази седмица, направи дългогодишния въпрос за независимостта на Каталуния отново централен за политическия дебат в Испания на фона на предстоящите поредни извънредни парламентарни избори на 10 ноември. Ливанските сили за сигурност използваха водни оръдия и сълзотворни гранати за разпръскването на демонстрантите в центъра на Бейрут. Протестиращите искат оставка на правителството, след като то обяви намерението си да повиши данъците. Премиерът Саад Харири е отложил заседанието, посветено на бюджета на страната. Той постави ултиматум на своите опоненти в кабинета, които му пречат за изпълнение на реформите, като им даде 72 часа да променят позицията си. Харири призова за ясни, решителни и окончателни решения, свързани с предложените от него структурни реформи за възстановяване на силно задлъжнялата икономика на Ливан. Споразумението ми позволява цяла Великобритания да напусне Европейския съюз, но запазва правителството и сътрудничеството. Това заяви премиерът на Обединеното кралство Борис Джонсън в началото на извънредното заседание на Камерата на общините, което може да гласува сделката му за Брекзит или да поиска ново отлагане. Джонсън похваля Европейския съюз за показаната гъвкавост, след като се съгласи да предоговори споразумението за Брекзит. Британският лидер обеща да изслуша всички депутати в Камерата на общините. Парламентът на Великобритания заседава за първи път в събота от войната за Фолклендските острови през 1982 година. Църквата почита днес Свети Иван Рилски, основател на Рилския манастир и закрилник на лекарите. Още при живе го наричат земен ангел и небесен жител.
На днешния ден църквата почита паметта на свети Иван Рилски Чудотворец, небесен пазител на българския народ, основател на Рилския манастир, закрилник на лекарите. Роден е вероятно през 876 година в село Скрино край Дупница. Най-активните му години са при царуването на цар Петър I. Придобива богословско образование, изучава богослужебните книги и получава духовнически сан. Приема монашеството и се отдава на смирение, молитва и пост първо в планината Витоша, а после и в Рила, където основава манастира. Там помага на слабите, лекува болните, вярващи отблизо и далеч стават негови ученици. Затова още при живе го наричат земен ангел и небесен жител. След смъртта си през 946 година е погребан близо до основаната от него рилска обител, но скоро след това Петър нарежда мощите му да бъдат пренесени в град Средец, днешна София. Вероятно тогава е канонизиран. В катедралния храм Свето Успение Богородично във Варна беше отслужена света литургия, а в деня на свети Иван Рилски варненци, застанали пред камерата ни, си пожелаха светецът да ни закриля. Най-много здрави да има за този народ и всичко ще се оправи. Свети Иван Рилски, нека да ни закриля, да сме живи, да сме здрави, децата ни, всички хора. Да закриля цяла България. Той без това е светеца на България. Здраве, мир душата най-вече, спокоен живот, здраве за децата ми. Всичко добро за хората, да бъдат по-добри души. Това желая, малко повече добрина. Да се вижда в лицата им, по улицата, усмивка, тя не струва. Добро, малко добро за цялата ни държава, за всички хора. На днешния ден се отбелязва и денят на българския лекар. Той се чества от 1996 година, когато Българският лекарски съюз избира за покровител на медиците свети Иван Рилски. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@cherno-more.tv. Така се разделяме, след минути започват спортните новини. Приятна и спокойна вечер!